Здравейте! Днес ще играем Майнкрафт и както виждате ще играя с един мой приятел, с брат ми един мой приятел и да почваме. Ще играем на Survival и чакаме да се зареди. Хайде. 21 голема. Хайде. Значи добра позиция има и миничка. Хайде. Извинете, че толкова бавно зарежда. Срещнахте ли трудности при гласуването? Не знам какво става. Сигурно е защото снимам. Вие водите и малката днес на избори? На колко е? Много. Че ви накарам. Чакате. Просто както виждате. Почна. Мати, ето тук. Ето тук. Ще направим друга къща, но това не е за... Къде? Ето там, къде ще се кажа. Ей, тук вижте върхът. Сега ще купим дърво. Видеомейкер 3, като на YouTube. YouTube, готино! Сега мога да пуска клипове. Чупихме дървото. Ти пие крава. Аз ще събира малко пясък. Ако се чудите за какво, заради прозорци. Добре. Продължаваме да чупим. Извинете, че малко бъгвам. Просто което използвам това камерата, трябва да е по-добро. И това ще стане ли? Влади, Да. къде беше къщата? Е там. Трябва да го запомниш. Много тъжно. Имам 10 и сега трябва 5. Всеки ден мисля за станалото и не мога да го смисля. Аз ще направя Най-добре е да не мисли за това, нали? чест. Изтриеш от дома си. Напълно ви разбирам. Слагаме ненужните неща. След малко после да играете 3,5-5 ще дадем. Дай басейните, топъл и всичко. Чао! Вече не съм жена. Видях една овца. Носи книгата. Докато играваш, аз ще намирам приложения. Тати! Добре. Ама не! Не чета! Имате ли химикалка? Тате! Тате! Снимам клип! Снимам клип! Няма да спя. Да, Тати! Трябва да е поне 10 минути. Сега няма... Сега моля те... Това е положението. Става нощ. Тати! Нямаме аз съм такова. Мелинда. Здравейте. Никакви легла. Тати! Става ли? Чакайте час. Тази, в която седим. Не мога да се кача. О, искате на мостата? Да, казахте, че ви любима, нали? Майки, оставам ти За мен е нещо специално. честно. Може ли да я взема? Може ли? Разбира се. Да видим. Благодаря. Здравейте. Какво са? Здравейте. Здравейте. Имаме си пространство, нали? Аз съм брат на Брайан от друга майка. Какво става? Искам синия фритюр. Така ли? Да. Сигурен ли си, че не искаш мазерати? Без да се засяга. Внимавам да не падна, че брат ми падна. Сериозно? Тя е любимата. Добре.
очаквам да ни направите добра отстъпка, нали? Знаете ли кой е този човек? Брайан Уилсън. Брайан Марти, има светлина. Я? Ще сложим колкото може повече да се печели. Защо предпъснеш? Не съм самохмалко. Аз нямам никаква храна. Слагай всичко, което... Ти колко овце си убил? Съплихте сърцето ми в мелинката петър. Две. Добре. Само Марти, аз ще взема две такива. Ще оформите ли документите на колата? Още веднъж ви благодаря за помощта. Да тръгнем, Брайан. Аз те капам набързо, искам почетата ви. Много Лиса, добре. ти като четеш, искам Упс. да си гледаш. Съжалявам. Какво добре? Това е... Марти, ама поне още 6 минути. Не съм сигурна. Аз искам 4. Не, 5 минути, за да си кача клипа. Да. Влади, пържолата ти е готово. Ребърсето, не пържол. Ама аз имам вече 2. Самотен, оплашен, ужасен. Господа, започваме спускане. Върнете облегалките в изправено положение, затегнете Цели, се. не. А, не, Марти, скелете цели. Не ме. Обаче не. О, един ми отзад. Добре ли си? Май ще получи. Скривай се. Марти, ела при мене. Браво за слон. Имам и факли, бързо. Аз тук осветявам. Ти къде си? Идвам. Какво правиш? Бързо, Марти. Ще се задушиш. Влизай. Дай ми Ето, възглавницата. Кой е тази възглавница? Дай ми я. Брайан, Готово влязъл. Брайан, задушаваш ли се? Не искам да умре. Не искам да умре. Не искам. Брайан, погледни ме. Ми... Цяла нощ тук ще стоим. Няма страх. Здравей. Ще посложа малко факлички. Марти, скелете цели. Знам. Имаше музика, както винаги. Насочи се към мен. После стана мрачно и страшно. Не можех да дишам. Сякаш някой ми беше да души от устата. Здрасти, Брайан. Еми, Добре ли си, тук скъпи? ще стоим цяла нощ. Не, добре съм. Добре. Спустих се. И после започнах да чувам разни неща, странни неща. Някакви хора ми говориха. Гласове ли? Имаш предвид гласове в главата ти? Не. Нещо такова. Да. Може да съм. За какво са ми за деца? За какво са ми за деца? Според мен е виновен татко. Бърника ти в мозък. Вече сме големи дени передачи с колана, затова използва някаква черна магия. Ай, Крипър! Нещо не е наред. Явно е от турне. Къде е клипа? Излизането на Ай, го сцена. там, Всички се притесняваме на Не, сцената, Брайан. идвай Да, бързо. освен е по-различно. За какво са ми да сме на Ето, сцената скрив. с гръцко изражение? Какво да правя сега това дърво в мен? Ще го ставя в чест. Искам да съм си у дома. Имам цял куп нови идеи, нови звуци, нови хормони, нови инструменти. Не искам да умра. Сол, много е... Чух, че в него се пее за изневерите на Джон Ленон. Невероятен е. Той действа най-добре като едно цяло. Целият Хайде, скелетчо, къде си? като го с много парчета и само да се просто неземен. Паднах и аз. Ние знаем Влам, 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 влам. А те го промениха на... Хайде, намерете ме. на мен пък ми се Защото стори, имам че ме друг скелет, ци, нали? Влади, след на 10 минути трябва да свършим. А са 9 минути, защото над 15 минути не мога да Ако снимам. представите да си стои в студиото, Чули? това Какво? трябва да правя. Ще свършвам И обещавам, че клипа. когато се Марти, върне, моля те. И ще съм е подготвил парчето за направо. аз не мога да над 15 минути. И Минутки ми остават на мене. Добре, но повече няма да участваме. чао.
Няма. Ще бъда нормален като сват